Здравейте, приятели! Днес ще видите едно невероятно видео от мен, Хайдър, Петър Петров. Приятно гледане. Се правят на яки. Тате, ела за малко. Пусто си! Какво става от? Тате, какво ти има? Какво е? Аз съм като твоите берчи, да ходите на заличката там да с боската. Аз взимам слага и се тръгна. Почваме с непокисите. Тате, имам двойка. И аз какво направя? Строгите родители. Те, имам двойка. Имаш двойка ли? Ей го пак, нали получаваш всичко, което искаш, бе? Не искаме ти само да учиш, бе. Нали, бе? Отивай да учиш, бе. Твърде загрижените родители. Ай, мам. Да си не? Точно не е лошо. Много бързо. Мамо, добре ли си? Мамо? Гуморлягите. Тате, боли много главата. Не знам. Ще трябва да удариш. Богатите родители. Тате, може ли пари? Колко пари трябва? Те са 20. Да излезе. Взимай. Родителите, които карат децата си да слушат Бетовен. Сине, кой това е? Какво? Какво това е? Музика е, тате. Ще не ба. Чакай, момче. Ей, това е музика, слушай. Разбираш ли? Това е истинската музика. Ай, син, стой! Стой! Когато родителите са по-тъпи от децата. Мамо, кажи. мамо. Знаеш ли колко е корен от 1025? Колко? 1025 корен. Чакай, знам го стои. Не е ли 23? Нищо не знаеш. Няма точен корен. Аз да ви харесвам. Да. И фантас. Чао. Чао. Двойка. Може двойка. Знаеш какво прави? Бати го пака. Бати го пака. Отвиж си ръкава. Нали трябва да си го може да. Ай, това ще изпушка. Аре! Какво правиш? Какво правиш? Сега не боря сега. Как снимай се размия? Ай, стига се смя! Аз го закрих. Не смей. Ей, тъпунгиро. Само това е! Има драматична пауза, бата, ай стига. Ей, го пък. Получаваш всичко, което искаш, нали? Нали бе? Нали бе, получаваш всичко, нали? Добре, какво ще да кажа? Пусна ли? Искам да кажеш. Какво ти?
Забравя какво кажеш. Не, той трябва да го спре. Трябва да го спра. Добре. Аз съм като... Даде, аз куда ще кажеш? Даде, боли ма главата. Даде, боли ма главата. Не да массажа така. Мисля, че добре стана. Продължава да чисти обаче. Браво, бе. Мамо. Знаеш ли колко е от 1025? Колко? 1025. Чакай, Дай го.